Спри да се събуждаш с болка и скованост. Спри да се загряваш с случайни мазила. Спри да мислиш, че е просто възраст или от времето. Истината е, че болката в ставите често е възпаление, а не умора. Когато го игнорираш, то става по-силно, особено през зимата. Какво помага реално? Щадящо движение, но не залежаване. Без топли и загряващи компреси, ако имаш силна и активна болка. Подкрепа отвътре и отвън. Ставиксин подпомага ставите и възпалението отвътре, а обезболяващия гел ставиксин действа локално и успокоява болката. В момента са на промоция, защото зимата е най-тежка за ставите и за костите. Пиши ни или в био, или на телефона, който ще видиш на моята страница.